пример за това колко е важно човек да преследва мечтите си. Две момчета оставиха всичко на заден план, за да се отдадат на хип-хопа, въпреки че имат по няколко висши образования и достатъчно сфери, в които да се развиват. Боби и Вин избраха музиката. Дебютният им сингъл "Светлина" е вече на пазара и събира все повече харесвания в социалните мрежи. Хайде, моля ти се, бебе, остави я тъмнината, остави я. Хайде, моля ти се, бебе, остави я. Изгаси я светлината, хайде, моля ти се, бебе, светлината. Изгаси я, хайде, моля ти се, бебе, остави я тъмнината. Хайде, моля ти се, бебе, тъмнината, остави я. Хайде, моля ти се, бебе. Да, изгаси я светлината, да останем в тъмнината, да почувстваш топлината. В стаята сме двама, няма смисъл да сме гузни. Един за друг сме нужни, а ръцете са ненужни. Идеята започна преди много време, може би преди една година записахме първите наченки на песента, след това се връщахме в студиото, преправяхме няколко пъти. След това решихме, че ще правим видеоклип на тази песен. Ние преди това имахме други парчета, решихме, че тази е най-подходящата. Интересното беше, че когато заснехме и видеоклипът, трябваше да се връщаме да снимаме още веднъж, тъй като когато заснехме видеоклипа, материалите от хард диска имаме огромното нещастие да изчезнат самите материали. Хард диск се така прецака, не можа да отвори материалите. Кой ви го съобщи, я ти кажи? Съобщи ни го момчето, което ни правеше клипа и бяхме силно разочаровани от факта. Меко казано разочаровани. Да, нека да кажем меко казано, да натъртим на меко. То понякога, нали, в живота е за добро, така съдбата си знае своето. Новия клип е изцяло различен от първия. Какво ви провокира да смените цялата концепция, дори колкото знам и мястото, където е правен? Най-вече времето. Първият клип беше на залез слънце, бяхме на един огромен балкон, много красиво беше, с едни спортни коли бяхме. Супер беше първият клип и така той ни го съобщи края на лятото и му казвам, давай да действаме, да хванем хубавото време. Да, има време, тук това трябва да направим, тук това трябва да направим. И то се смърчи, времето стана неприятно, нямаше вече тези красиви изгреви. И решихме, че всъщност няма как да снимаме на този балкон, когато отгоре ни вали дъжд. Не ви се чака още една година? Не се чака до пролета поне и решихме, че сменим самата концепция. Пък място, на което снимахме, не можахме на същото място да снимаме поради причини, че мястото беше запазено за много дълго време напред, тъй като беше една много красива къща. И естествено явно има голям наплив за тази къща и трябваше да намерим и друго подходящо място, така че и това сменихме и въобще всичко сменихме. Беше едно истинско приключение. И първия клип, и втория, който си оставя така, ако се връщам назад по спомени, направо си беше достоен за филм. Самото ни начинание да го заснемем този филм, но трябва да кажа, че всичко се получи много добре, беше много забавно и мисля, че крайният продукт наистина стана много добър. Отдавна чаках за мигове като този, заслужаваш много рози в големи дози. Шаршафите са тен, шоколадов тен, усещам колко добре ти е с мен. Изгаси я светлината, хайде моля ти се, бебе, изгаси я светлината. Изгаси я, хайде моля ти се, бебе, изгаси я. Първо на вечеря, после у дома и започнахме да пишем нашата съдба. Времето ни заедно минава като ми. Заслужаваш да напиша най-красивия ми стих. Дъхът ти очистене, тялото гори. Готов съм да рискувам, дори и да боли. Как решихте да се занимавате с музика? С теб се познаваме, знам, че имаш и други интереси. Аз съм се занимавал доста дълги години с танци, така музиката винаги била вътре в мене, винаги съм искал да продължа да се занимавам с музиката, тъй като аз съм занимавал с такива танци, че в един момент трябва да спреш да занимаваш с тези танци, тъй като те болят ставите, болят те коленете, с брейкденс се занимавам и то е до време, не може да... Има хора, които се занимават дълги години с тях, но е хубаво в един момент да спреш и да помислиш и за здравето си. Това е най-рационалното решение и
Така съдбата ме срещна с един изпълнител, който така много ме мотивира, много ме подтикна да продължа да се занимавам с музика. В началото беше изключително трудно и за него, и за мен, но така че на времето се отпуснах и реших, че искам да занимавам с музика. Велис по същия начин, Вин така се джойна към компанията и той може да разкаже за неговите мотиви. Ами аз, при мен музиката винаги е била някакъв водещ фактор в живота, винаги ме е карала да се чувствам по един особен начин, както само нали, музиката и като цяло изкуството може да те накара да се почувстваш и като цяло нали, хип-хопа съм фен от много малък. Да ви питам, защо точно хип-хоп? Ами точно хип-хопът ти дава едно много специфично усещане, енергия, която нали, всеки стил си има своята хубава страна, но точно хип-хопа мен ме кара лично да се мотивира много. Аз съм и забелязал, че, например, тъй като от време на време пиша стихотворения, проза и така нататък, когато напиша нещо, се чете от някакъв брой хора, но когато го направиш на песен, изкажеш го и вложиш чувство и те чуят тези хора, това послание стига до много по-голям кръг от хора, плюс това хип-хопът може да каже изключително много неща за едно изключително малко време и може да предадеш тази емоция на много хора. Успявате ли да избегнете тези текстове, които се пишат много често в хип-хопа? Ами да, ние точно това сме си го говорили, че ние ще сме явно от малцинството, което няма да пише някакви цинизми и ще гледаме главно да пишем някакви позитивни неща и нали, да пеем и рапираме за тях, защото така ни харесва и няма нужда да се правим на някакви, които не сме, само за ефтина популярност. Не мога да си представя някой ден, когато имам дете и то да отвори, да гледа как псувам в ефир и пък някакво уважение трябва и към родителите си, те да отворят нашата песен, да чуят как псуваме и как говорим някакви цинизми. Добре, но това не ви ли отлъчва от тази общност на хип-хопа в България, които в смисъл явно това се слуша, защото това са основните неща в текстовете? Отлъчва ни, но аз примерно не искам да бъда към никакви общности и това не ме притеснява дали съм в една общност или в друга. Искам да правя това, което според мен е редно и с което бих се гордяла, не както всички правят. Дали също може да кажа? Ами да, аз съм на неговото мнение. Нека да останем верни на себе си, защото аз ако пея или рапирам или пиша за нещо, което аз не чувствам отвътре, няма смисъл да се занимавам общества. Днес за теб започва да ми пука, никога с теб не може да е скука. И ето те сега с усмивка на лице, да не можем без другия е вече на лице. Ако нашето любов е голяма, ако смяташ да е драма, по-добре е да те няма. Светлината, хайде моля ти се, бебе, светлината, хайде моля ти се, бебе, хайде моля ти се, бебе, оставия. С какво се занимавате извън музиката? Ами в момента като цяло съм се насочил в музиката, иначе с доста неща мога да кажа, че се занимавам. Последно работех като антифрод в една английска компания. Беше доста интересно, също и се занимавам и в момента и дълги години с гейминг съм се занимавал също. Аз се занимавам изключително много с музика, журналист съм и общо взето обхващам темата, свързана с музиката. Ние това, което той се опитва което каза за себе си, ние нямаме типичната визия на хип-хоп изпълнител, нито типичния живот на хип-хоп. Ние се занимаваме с изключително много неща, държим изключително много на образованието си, на сериозната работа в живота, защото аз не мисля, че музиката би ми изхранвала специално мен. Затова ние го правим по-скоро за удоволствие и за желанието, което вкарваме, а не да искаме да имаме участие, от които да се изхранваме, да вкараме в клипове и така нататък. Всичко сме си вкарали с наши пари, които сме изкарали от съвсем различна работа. Затова не сме типичните хип-хоп изпълнители. Финал, какво подготвяте сега? Подготвям от тук нататък много проекти. Вече може да се каже, че сме си изградили подходяща инфраструктура сами да си правим и записи, и клипове.
И от тук нататък се очаква вече много интересни проекти, които ще представим. Повече музика ще правите явно, защото са ви по-големи възможности. Много повече музика ще правиме, дойде ни студиото, дойдоха ни камерите вече. В момента подготвяме едно парче, което ще бъде трап с хип-хоп, така че ще натискаме на това парче, на всичките други проекти, които в момента подготвят нашите. Записвате с на няколко хард диска сега. Вече записваме на няколко хард диска. Казахме му на момчето, когато записахме втория клип, тази информация на няколко хард диска отива, защото няма да снимаме трети път вече.